Погледни ме. Погледни ме. Никой няма да разбере. Това ще си е между мен и теб. Хайде, не е толкова трудно, не се дърпай, просто го направи. Кажи го. Ще видиш, че е по-хубаво дори от това да си плъскаш главата в плочки в банята. Ще видиш колко е хубаво, просто го направи. Не ми вярваш ли? Че защо? Някога да съм те подвеждал? Добре. Вярно, че веднъж, два пъти съм те подвеждал. Но беше весело. Като, например, в Осогово, когато скачахме от високите борове и падахме по глава. Спомняш си колко весело беше? Вярно, само веднъж. След това бяхме в болница около 2-3 месеца. Целите в гипс. Но пак беше приятно. Бяхме си само двамата. И се веселяхме. Хайде, виждам усмивка. Давай, ти си сега. Кажи го първо на ум и после на глас. Не искам да е шумно и гласно. Нека първи път да е така. Уж небрежно. Давай, момче. Усещам го. Застанало е на гърлото ти като залък старатор и чака да излезе. Освободи се. Само го кажи. Кажи го! Освободи се, ще видиш, после ще бъдеш друг човек. Ще бъдеш по-щастлив, по-уверен, по-нисък дори. Или по-висок. Няма значение. Какъвто искаш, такъв може да бъдеш. Само го кажи! Айде, готов си. Не се дърпай, неблагодарник. Отвори си тъпата уста и го кажи. Покажи малко признателност, бе. Какво мълчиш? Кажи го! Благодаря. Ето, видя ли? Айде сега, потопи си главата в мивката и напълни мивката със студена вода, за да ти олегне малко. Благодаря.